Здравейте! Днес ще ви покажа какво имам на моя телефон. Искам само да кажа, че моят телефон е Alcatel One Touch Pop 7, мисля, че беше. Кълъфът е закупен от магазини за кълъфи, зарядни, тонколони и разни за телефони. Когато включа телефона си и направя своята парола, се отключва моя телефон. Искам да благодаря само на едно момиче на име Дани, което ми изпрати този уникален тапет. Просто е много сладък и много ми харесва. Горе изписва часът, датата и градусите в моя град или село. Когато натисна менюто, излизат всички приложения, изтеглени и други. Първо, това е за нещо за вируси, това е изтеглено. Антивирус, Google, Evernote, това не знам какво е наистина. Facebook, Gmail, това е за клавиатура. Google, Google Play, Google+, Kaleido, това е едно уникално приложение, което може да си рисувате. После може да го напиша в описанието. И да. После е фенерче, WhatsApp, това е нещо като Google картите или навигацията. Да, мисля, че е това. Minecraft, закупена без пари, с хак, разбира се. Това също не знам какво е. Не знам инсталиране, по-късно нещо излиза. One Touch, това е нещо за телефона. Playgiri, Play музика, SimX3, Smart Life, Switch K, Viber, Wi-Fi Transporter, YouTube, Alcatel помощ, бележки, браузър, видеоплеер, време, галерия, гласово търсене, диктофон, диск, задачи, записване на разговори. Това приложение също може да го напиша, просто е много хубаво. Изтеглени файлове, имейл, календар, калкулатор, камера, карти, това е нещо като Google карти, контакти, максимална пестене, моите маршрути, моите файлове, музика, навигация, настройки на Google, новини и времето, радио, свързане, системни актуализации, мисля, снимки, съответник за config, това е съкратено, не знам какво значи, съобщения, телефон и час. Тук излизат моите изтеглени или игри, или приложения, или други. Тук са притурки, мисля, че се казваше, защото Google Play ми го е закрил. Когато задам натам, излиза калкулатора, тук е празно. Тук са най-различни папки с приложенията ми. Тук е Facebook. И да, тук е пак. Надявам се да ви хареса клипчето. Ако е така, дайте едно палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за мен. Всички социални мрежи ще ги има долу в описанието. Бай-бай!